Най-накрая се завърнах, ти тъп кентавър. Как смееш да ми се подиграваш? И тъп хибрид. Помниш ли, че вчера ти казах, че пенисът ти е от Охайо? Ха-ха-ха-ха-ха. Не, да, разбира се, че помня. И това много ме раздразни. Тато и не го казвай повече. Аз не съм ти приятел, за да не го казвам. Аз съм тук, за да те дразня, ти тъп кентавър. И също ще се омъжа за баща ти. О, не! Ще се омъжа... Баща ти каза, че иска да се омъжа за него. И той значи... И ти знаеш какво значи това. Какво? Че аз ще съм твоят втори баща. Как смееш? Не искам да си ми баща. Да, и баща ти също е гей. Как смееш? И ти значи, че аз ще стана втория крал на царството ти. И, и ще мога и ще мога да те пратя в затвора. Как смееш? И аз имам магия, а пак ти нямаш никаква магия. Как смееш? Да ми се подиграваш, аз имам магия. Добре, тогава продължи. Не мога в момента. Защо? Аз знам защо, защото си слаб. И не защото си слаб. И си нобак по използване на магията. Ха! Как смееш? Ти да ми се подиграваш. И също можеш, ще ти задам въпрос. Какво? Пенисът ти може ли да използва магия? Стига се включва от този тъп пенис. Не може. И стига се ме питал. О, да. И сега ще го целуна. Спри вече! Май се от тук! И ти целуни моят. О, не! Няма да го направя! Ей, добре, това е твой избор. Или, или те, или те, или целуваш пенисът ми, или, или отиваш обратно в Охайо. Добре! Или ще използвам магията ти, да те убия и да отидеш чак в космоса. О, добре! Сега. Гнусно е той. Не мога да повярвам, че се занимаваш с такива глупости. Да, и аз не мога да повярвам. Но... И сега... Сега ще виж какво съм. Какво става? Какво става? Направихме сделка. Защо му правиш той? Защото ти целуна само пенисът ми, а не целуна езикът, а не го облиза. Как смееш? Аз няма да ближа пенисът ти. Добре, изборът е твой, или отиваш в космоса, или сега. О, добре, ще ти оближа пенисът. О, да. Ей, сега оближи го. Гнусно! Това е гнусно! Защо ме кажа да ближа пенсът ти? Защо щипи го? Файн! Ощипах го! Ощипах го! Сега пак го целуни. Никога! Сега пак го оближи. Не! Няма да го оближа! Искаш ли отидеш в космоса? Ти си много досаден! Сега ще те превърна в камък. Как смееш да ме превърнеш в камък? Ще се платиш за това! О, и ти да знаеш ли кой ще се плати? Кой? Баща ти. Защото той ми направи. Защото той сега трябва да плаща данъците заради теб. Защото ти унищожи по-голямата част от кралството с твоята тъпа магия. Как смееш? И твоят пенис също трябва да плаща данъци, само той да знаеш. Как смееш да ми се подиграваш? Стига си включвам моят пенис. О, аз ще включвам пенисът на всички. Не само твоя.
И ти знаеш ли какво? Какво? Ти си гей. Как смееш? Не съм гей. И ти също си хибрид между Ohio Final Boss и I Shall Speed. Само ти да знаеш. Как смееш да казваш това? Аз много мразя I Shall Speed и неговите видеоклипове с Talking Ben. Това са най-отвратителните видеоклипове, които съм виждал. Защо? Искам да се задам въпрос. Ти фен ли си на Мистер Бист? Не съм! Аз много мразя! Много го мразя, защото той е добър! И аз веднъж се опитах да го бия! И той не умря! Той просто изпрати слугите му да ме затворят в Охайо! Вау! Ти изгледа, че си зъл. Да, разбира се, че съм зъл! И пенисът ти също е зъл. Спри с този пенис! Да, бе. Аз никога няма да спра с тъпият ти пенис, който е гей. Ти буклук! Също да знаеш нещо. Какво? Ти харесваш ли Talking Tom? Не, никога! Той е за бебета! Тази тъпа игра е за бебета! Харесваш ли Angry Birds 2? Харесваш ли Кралят на прасетата? Тата King Pig? Не! Него най-много мразя! Мразя, когато взема яйцата на птиците! Знаеш, че ти си тайно добър. Не съм! Мразя! И ти каза, че мразиш Волдемор и Гринделволд. Не съм казал никога това. Просто ги мразя, защото са зли. Ахаха, хванахте тук. Ти също си зъл. Ти трябва да ги харесваш. Не ги харесвам. Всеки си има мнение. Не ми пука, че си имаш мнение. Тъп кентавър. Кентавър от Охайо. Сега отивай в Охайо. Не! Изпращам те в Охайо. Не! Сега се абонирайте. Сега се абонирайте за канала за повече видеоклипове.